Познахте ли кой е този човек? Той се почесва със среден пръст, има дълга коса и мустака пауър. Това, което виждате, не е Blue Eyes White Dragon, бате, това е неговия смешна раница, дълга брада пауър. Негово величество! Преслапите три дивано. А това е Калина, която днес е в невероятен... Запецвам. Месец, не знам. Не. Той го каза. Какво не? Не. Както мога да забележите, това е поредният нискокачествен влог. Без статив. Без стабилизация. Но за сметка на това на булевард България, твърдите частици във въздуха ги улавяме с нос. Защото искам да снимам така. Ето така. Здравейте, пичове! Аз съм Паткайн, аз съм Нуб Глибър. И виждате един втора ръка Range Rover, който най-вероятно го карат, щех да кажа, от Бенгази. Бате, защо си мисля за Бенгази, мамо стар? И вижте колко е дълъг. Вижте. Вижте го колко е дълъг. Леле, ма това бе, виж го бе, я го еректирай. Еректирай веднага! Леле! Пичо, искам ви кажа, че днеска станах в отвратително гадно настроение. Отвратително, в момента правиме дабъл влог, дабъл сел аут, дабъл тап от извора, бат. И както виждате, Range Rover-овицата тръгна. Така. Той Range Rover е паркирана на пешеходна пътека пред болница, бат. Значи, абсолютно. Обаче, хората те гледат супер странно, бат. Хората те гледат супер странно и в момента fucking let motherfucker. Пича, намираме се в ниско качествения гет. Пред камера. Намираме се в... Ще ви покажа, бате, последния компютър. Не, тук е тъмно, то се вижда такова. Последния какво? Компютърен клуб в България. Аз искам да ви покажа... Та паня. Знаете ли кога за последно е правен ремонт? Преди 3 години, между другото. Преди 10 мандата на правителство. А, гледай, продали са половината компютъра, ако ми са бърце за куска, защото тръгнате. Така, кое? А, вижте, педобер! Не е педобер! Това е педобер! И какво ще направим? Така, пичове! Калина, днеска си говорихме за това как нейното светоусещане се е променило в последните няколко седмици. Ще влезе ли за една линчка? Това е компютър... Holy fucking компютърен клуб, мафак. Пичове, това е компютър... Фак! Пате, това е... Знаете ли тоя компютърен клуб, що не трябва влизате в него? Защото той използва на вкеван процесора. Значи, всичките процесори вътре са с End of life. Мисъл, 2013-та End of life. Така, абе, така. 2009-та, това е Q6600. Това са Pentium 4. Не, 206, това е Pentium 4. Pentium 4 от извора. От извора. И в момента правим double walk, double tap от извора. Так, си говорим, ето, научи ме. Не, държи се така. Държи се така. Виж го и се държиш така. Ама не, аз искам като тебе. Матрати е меко, бе. Е, така, бе. Така, трябва да е мек. Ако е мек, не мога да е твърд постоянно. Значи да, излагаме се тежко, на главата ни стана студено. Не, това ще го е срам за тази човека, чу. Не ме е срам. И кое мога и кай нищо. Кичам, много съм хиперактивен, защото от много време не бях елшкен бе. Ръцете ми измръзват, държейки този телефон в този мега... Знаете ли на какво приличат влоговете ми? Погледнете! Ето това е моя влог сетъп. Ето! Peace!